48 часа след показното убийство на Мартин Божанов нотариуса пред БТВ говори съпругата му Гергана, която е служител в ГДБОП. Тя е и първият човек подал сигнал за престъплението на телефон 112 50 минути след разстрела. На този фон, според разследването, Божанов има над 20 имота и ще се проверява дали са придобити с престъпна дейност. Ивелина Драгнева работи по темата. Добър вечер. Добър вечер. Мартин Божанов е убит с един куршум в главата. Всъщност изстрелите към него са били два, но единият не е попаднал в нотариуса. Това успяхме да разберем днес от наши източници в разследването. Съпругата на Божанов, Гергана, избра да говори единствено пред BTV. Тя разказа, че във вечерта на убийството мъжът е излязъл за вечеря, забавил се доста, а по думите и тя погледнала охранителните камери и така разбрала, че съпругът ѝ лежи мъртъв пред гаража им. Още нещо важно. Гергана, знаете, е служител в ГДБОП. Пред BTV тя каза, че е само стажант и не е имала достъп до нито едно от делата, които се разследват, и още, че имотите в семейството не са над 20, а само 3. Според записите от камерите в комплекса, Божанов е убит в 19 часа и 20 минути. Съпругата му Гергана първа звъни за помощ. Мъжът ми отиде да купи вечеря, но се забави доста време. Пуснах камерата и със сина ми видяхме как лежи до колата. През тези 50 минути, в които той лежи до колата, минават съседи, минават автомобили и абсолютно никой не подава сигнал. Вие заплашвани ли сте по някакъв начин? Не. Никой не ви е търсил, никой не ви е притеснявал? Не. Нямам обяснение. За съжаление, не знам какво да кажа и на децата си. Как да им го обясна на тях? От полицията предполагат, че част от организаторите на покушението може отдавна да са извън България. На този фон разследващи влязоха в имоти на Божанов и съпругата му. Той фиктивно владее доста имота, но на негово име и на името на управляваните от него фирми имотите са единици. По информация на BTV, проверяваните имоти са над 20, сред тях къща в ловешкото село Карлуково. Преди била на два етажа, неизмазана, а сега е с видеонаблюдение. До нея дори е построена детска площадка, според местните, за лично ползване от Божанов и семейството му. Лятото, примерно, идва си за малко, за няколко дни тук на къщата. Вози си, имаше АТВ-ли, такива някакви джипки, такива. Има си хора там, има си човек, който си му обслужва там къщицата. Как вашият съпруг Мартин Божанов има над 20 имота? Аз, доколкото знам, мъжът ми има имота, в който живеем, и още два търговски обекта. Как са придобити имотите, тепърва ще се проверява. И към момента в Софийската градска прокуратура има досъдебно производство срещу Божанов. Касае се за измами, за принуда. Разследването буквално е било приключило и е било въпрос на време да бъде повдигнато обвинение на Божанов. На въпроса дали като служител на ГДБОП съпругата на Божанов му е помагала в дейността, тя отговори така. Всъщност през периода, в който съм била там, съм била стажант на обучение. Аз не съм имала нито едно дело, по което да работя. Мис България Ивайла Бакалова казва, че Божанов ѝ е предлагал помощ, за да бъде пуснат от ареста мъжът ѝ, бизнесмена Веселин Денков. Той ми каза, че трябва да се плати сумата от не по-малко от 100 000 евро. Този мъж също познава нотариуса. Срещнали се преди година, а Божанов имал интерес към негов имот. Крие лицето си, защото се притеснява за живота си. Помоли да му предам ключове, за да огледа имота. Аз му предадох ключовете. Едва след 10 дена, под претекст, че е бил в Турция и за това не ми е отговарял, той се появи. Абсолютно убеден съм, че той се е опитал да осъществи някаква противозаконна дейност. Според търговския регистър, Мартин Божанов има участие в общо 14 фирми. При проверка на адреси, на които са регистрирани 7 от дружествата, ни отварят вратата само веднъж. Ви занимавате с архитектура? Да. Не с консултиране? Не. Институциите да не се робят да търсят документи и някакви щуротии, а да хванат да разследват убийството на мъжа ми. За BTV новините, Ивелина Драгнева.